Тато, дойди си. Оди, чучи. Чучи тук. Айде, чучи. Оди тук. Тук. Айде, тато. Нож. Нож. Къде е нож? Traži го. Къде е тато ножа? Нож. Айде, гледай. Сине. Браво. Браво, тато. Къде е яйце? Тато яйцето. Браво. Браво, тато, браво. Къде е чаша? Чаша. Чаша, къде е? Тай чаша. Браво си. Чашата найди я. Не, браво. Браво, тато, браво. Къде е шише? Шише. Браво, браво. Къде е бебе? Бебе. Дай го бебето. Бебе. Браво, тато, браво. Къде е кола? Браво. Тато, кола. Кола. Браво. Къде е стол? Стол. Браво, пане. Къде е врата? Вратата. Врата. Врата. Браво. Къде е маса? Маса. Гледай тука. Маса. Браво. Па намести убаво. Намести я масата убаво. Къде е топка? Имаш две топки сега. Гледай. Топка. Айде. Намести я топка. Тато? Айде. Браво. Браво. Къде е авион? Авион. Айде, намести го авиончето, сине. Тато? Браво. Браво. И футбол. Топка. Друга топка. Айде. Браво, Браво. тате. Браво си. Браво. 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 Браво, тате. Перча. Все.